приятели! С радост искам да ви поканя на един концерт, в който ще имам удоволствието да изпълня първият клавирен концерт на Сергей Рахманинов с симфонията Видин и диригент Петър Димитров. Това е един концерт, който сравнително много рядко се изпълнява. Той има много интересна история. Създаден е, когато авторът е едва на 18 години. Това е в така наречената първа версия. Но в настоящият вариант, втората версия, тя е обработена доста по-късно, 27 години по-късно, когато Сергей Рахманинов е вече на 44 годишна възраст. И интересното е, че напълно е запазен тематизма от ранната версия, но е променен изцяло с зрелият авторски почерк. Хубавото на концерта е, че е запазил романтичната лирика, спонтанността на чувствата. Той е експлозия от емоции, от драма, от неосъществени мечти, копнежи и е едно истинско бижу, предизвикателство както за пианиста, така за оркестъра и за диригента. Датите, на които този концерт ще бъде изпълнен, са 3 вечери в 3 различни града. 24 април – Видин, 25 април – София, Музей Земята и хората, 26 април – Стара Загора, Държавна опера, Стара Загора. Начален час – 19. Заповядайте! За мен и за всички останали музиканти и участници в програмата ще бъде наистина вълнуващ празник.